своя територия българския правителствен самолет, машината с премиера Бойко Борисов на борда, няколко министри, Симеон Сакскобургготски пътуваше за първа официална визита на толкова високо ниво в Саудитска Арабия. В Рияд Борисов беше прият от краля Салман Саут. Нашите власти твърдят, че авиоотряд 28 е имал предварително разрешение за прелитане над Иран и всички правила са били спазени. Отклоняването е било изненадващо. Според официалното обяснение на Иран, пък причините за маневрите били технически. Сега ще говорим за това и не само за това с бившия външен министър Соломон Паси, един от познавачите и на обстановката в региона. Добро утро и добре дошли. Радвам се, че сте тук. Да започнем с тази техническа част или политическа. Това да изясним. Колегите ще пуснат и ето го въпросното за Войче тук. Самолета идва така и трябва по-късно да обърне. И между другото минава по съвсем друг път после надолу. Дали не можеше маршрута първоначално да е различен? Като го погледнах на картата, дълъг ми изглежда маршрута през Иран. Та накрая минават и през Ирак на собствен риск. Има различни професионални съображения, по които се планира трасето на един полет. Това е въпрос на пилотски решения. Но този инцидент веднага трябва да кажем, че е най-маловажното в визитата на министър-председателя в Саудитска Арабия. И министър Захариева много точно каза какво се е случило. България си е подготвила исканията, процедурите и така нататък. Технически не е проблема, нито пък не спазване. Значи има някой ни казва нещо по един не особено приятен начин. Истината е, че Иран има карма с Запада. И какво се случва в този случай? Има отдавнашни санкции срещу ирански полети в западното въздушно пространство заради занижени стандарти за сигурност на иранските самолети. Има непрекъснато нови и нови санкции, които Запада налага над Иран, което прави иранците нещастливи. Не знам дали си спомняте, през май 2011 година канцлера Меркел беше спряна от същия този Иран и се въртя 2 часа във въздушното пространство на Турция, когато тя искаше да пътува за Индия. Не го помнят. Да. Отново са дали всички разрешения и в един момент връщат. И тогава и външния министър, и цялата германска дипломация протестира по... А какъв беше отговора? Помните ли? Нищо се... Пак нещо технически. Нищо. Въпросът ми е дали... И в края на краищата това е полет, който е за Саудитска Арабия, да. Който е най-големия противник, най-големия враг на Иран. Тоест, те дават една такава политическа оценка, политически сигнал, но не смятам, че това нещо трябва да се взима много насериозно и много надълбоко. Сигналите са сигнали, работата върви напред. Да уточним, според вас, по-голям проблем е, че сме тръгнали към маршрут Рияд и Саудитска Арабия, които си имат борба за господстващо положение в региона, или че това е политик за, както казвате, ви обобщавате Запада. А кое е по-големия проблем? Къде отиваме или кои сме ние? И двете. Комбинация. Комбинация. Сега бъдете сигурни, че Иран посмя да спре самолета на Меркел и на Борисов, но няма да посмя да спре самолета на Тръмп и на Путин. Така че трябва да си даваме сметка, че ние като Запад вървим напред като Запад. Добре, но когато се дават знаци, не се ли дават по-дипломатично и по-предварително? Разберете, ние имаме проблем с Рияд и с Саудитска Арабия, раздразнени сме, че затопляте отношения с тях, ние имаме 120 годишни отношения дипломатически, който лети за Рияд не минава през Иран. Или не се казва така? Не мога да ви кажа, не мога да говоря от името на иранското правителство. Тези не познавате въпроси, реакциите им, да, естествено. Към тях трябва да ги отправите, но истината е, че Саудитска Арабия има една изключителна геополитическа тежест и факт е, че се организира първата визита на български министър-председател в тази страна е много положителен факт, от който може да очакваме положителни резултати. Саудитска Арабия е влиятелна по много причини. Една от причините е, че тя е много богата. Тя е, вероятно, по различни класации, но е, да речем, 11-та по богатство държава в света, което я прави много важна. Първата външно-политическа визита на новоизбрания президент Тръмп беше в Рияд. И пак с тези саби го виждахме там, но сделка за милиарди. С тези саби той продаде оръжие за около 350 милиарда Точно така. Долара. Така че той много добре знаеше за какво ги върти сабите там. Той освен това осъществи първия в историята директен полет между Саудитска Арабия и Израел.
Тръмп наистина направи голям пробив. Той създаде много геополитически новини с тази визита. Дадохте пример. 350 милиарда е за това, че сега би ги позавъртя, ама продаде такова оръжие за тази стойност. Можем ли ние да устойностим малко, защото пак имаме танц с Саби и не само премиер. И цар участва. Сакскобургготски в качеството си всъщност на бивш премиер ли е там или в качеството на негово величество? Да обясним, защото... Царя има много солидно влияние в арабския свят и на много други места, разбира се, но и в арабския свят. И смятам, че премиера направи много смарт дипломатически ход, когато покани царя в делегацията си, защото протокола на саудитците не е много гъвкав и създава един протоколен дисбаланс, когато домакинът е държавен глава крал, а пък гостенина е министър-председател. Тогава министър-председателя не може да получи пълния ихтибар, който се очаква да се получи в такъв случай. Когато ти имаш един цар в делегацията, вече се изравняват дипломатическите равнища и тогава вече може да... И какво не може да се случи или нямаше да се случи, ако не беше отишъл Симеон Сакскобургготски? Еми, примерно, казано, официалния обяд няма да го даде краля, ще го даде някой от принцовете, което в арабския свят салтанатите имат голямо значение. Mm-hmm. Това ви го казвам, базиран на дългогодишния си опит в Либия и цялата история и сагата в арабския свят около спасяването на българските медицински сестри, когато три български правителства трябваше да се съобразяваме с местните протоколи и то се съобразяваме съвсем стриктно с местните протоколи, защото това е начинът да постигнеш успех. И сега споразуменията, които ще бъдат подписани за туризъм, за земеделие, за избягване на двойно данъчно облагане, наистина могат да дръпнат напред тези отношения. Това, че ще откриваме посолство там, много вероятно да доведе и до там, че саудитците да си преместят своя посланник от Атина в София, което би било положително. Има много какво да се вземе от тази какво държава. Какво още? Защото пък има и много критики. Знаем, че по едно време беше смятана като ловното на тероризма. Саудитска Арабия беше... А сега разбрах, че има ли такъв център за превенция срещу тероризъм, което звучеше на пръв поглед оксиморонно. От друга страна, тази държава, знаем, че изпълнява публични екзекуции, а жените ще имат лукса да шофират автомобили съвсем скоро. През юни 2018 ще могат да карат кола. Показахме преди малко робота София, чудо на техниката, който получи гражданство официално. Не само това, те ще се готвят да построят първия град, в който роботите са повече от хората. Проблемът е, че София има повече права от жените, на пръв поглед, поне с лицето си. Има проблеми с човешките права и това не е тайна за никого, но все пак това не е Северна Корея, защото Саудитска Арабия е една държава, с която ти имаш събеседник срещу себе си. Когато се договориш нещо разумно, то ще почва да се случва. Човешките права наистина са много голям дефект в тази страна, но няма как всичко едновременно да се направи. Впрочем, един от много интересните аспекти на развитието на Саудитска Арабия, това е отношенията им с Израел, които все повече започват да излизат на бял свят. И този тандем Израел-Саудитска Арабия се появява като един много сериозен контрабаланс на влиянието на Иран в Близкия изток. Впрочем, и президента Тръмп заложи на Саудитска Арабия в този много сложен близкоисточен район. Той като че ли сложи едва ли не всички яйца в една кошница и заради което има и своите критики. Но така или иначе преценява американската администрация, че това е събеседник, с който може да се говори, с чиято дума има тежест и стойност. Кое най-много, според вас, дразни и притеснява Иран? Знам, че сте много дълги като хронология и като проблеми отношенията им, борбата за надмощие. Знаем как се влияе на стабилността и в трети държави. Почти подадоха оставката саудитците на министър-председателя на Ливан. Та има 1 милион бежанци. Ако разбуташ една такава държава, правиш бела за цяла Европа. Тоест, това са важни държави и тия салтанатите и проблемите, които могат да възникнат, се отразяват на по-голям регион извън техния. Каква е голямата драма на Иран в момента? И това, че отидохме в Рияд, слага ли ни те първо в някакъв черен списък, пък за Иран?
Не, в никакъв случай ние не можем да се съобразяваме във външната си политика с отношенията между, да, между такива държави. Ние си имаме нашите отношения с Иран, създаваме си нашите отношения с Саудитска Арабия. Впрочем, аз съм имал възможност да направя два пъти в различни качества официални посещения в Иран. Един път като външен министър през 2002 година и един път като председател на Комисията по външна политика през 2007 година. И в двата случая трябва да ви уверя, че иранската страна ни прием с много гостоприемно, с огромно уважение към страната. Те ценят не само моментните отношения, които имат с съответната държава, а и историята на тези отношения. Така че при официалната ни среща, там дори президента ме прие на Иран, при официалните срещи те започнаха с благодарности за добрите връзки, които сме имали още 70-те, 80-те. Въпросът е как реагират на добрите връзки с техни противници? Никак не реагират, ако ние сме спокойни. Важно е ние да не реагираме. Добре, ако бяхте в тази делегация, вашия съвет за маршрут, за връщане все пак, какъв щеше да е? Пак се връщам на... Аз не бих искал да влизам в експертни разговори за маршрутите. Това са въпроси, които пилотите ги предлагат. Но като цяло една генерална препоръка, която би трябвало да отправим към целия Запад, и тук Европейския съюз на първо място го слагам, избягвайте полите на иранското въздушно пространство, когато това е възможно. Защото ще ви се наложи да летите над иракското. Има и други обходни дестинации, зависи за къде летиш, но това е един съвет, който... от който глава не бъде. Да. Вчера гледах така съпоставки, включително и в нашите новини, не само по територия, Саудитска Арабия два пъти, колкото Германия и Франция взети заедно. За залежите знаем, че са огромни, но и самите те, според мен, инвестират и в периода, в който ще се изчерпат и тези залежи. Доколкото виждаме, вече земя искат в повече да построят, само и само да има туризъм. Кое е конкретно като търговия или като взаимоотношения може да развиваме с тях наистина? Нали, американците казват, ние ви продаваме оръжие. Нашия военно-промишлен комплекс може да се дореди. Знаем, че е успешен, имаше такава битка за кой да държи пая тук, но от нашия военно-промишлен комплекс, според вас, може да се дореди до това да продава на Саудитска Арабия? Можем, разбира се, след като български кораби са военни кораби са продадени в Африка, след като българската военна индустрия има такова развитие, каквото виждаме напоследък, няма никаква пречка да се продава и в Саудитска Арабия. Разбира се, всякакви такива продажби винаги трябва да бъдат много внимателно гледани, защото това не е като да продаваш на Англия, на Франция и на Германия. Това е нещо малко по-различно, така че това е по-чувствителна материя. Впрочем, като говорим за Саудитска Арабия, там има един много интересен процес в момента, който е брандиран с етикета «Борба срещу корупцията». Заради тая така наречена борба срещу корупцията, вътре в Саудитска Арабия има невероятна чистка. И сега едни го наричат борба с корупцията, други го наричат борба с роднините. Борба за власт. Но след като борбата с корупцията ти може да се откупиш срещу 1 милиард долара, значи тя е една много специфична борба, каквато не сме виждали по нашите ширини. Да, разбира се, че ще предизвиква усмивка този тип борба с корупцията, когато си плащаш, за да я пребориш. Все пак има ли предсказуем ли е този човек, който ще управлява, след като наистина 11 човека ли вкара в... Той не е в затвор, той е в 5-звезден хотел, има и спа. Нали? Обаче не можеш да излизаш оттам. Ще почиваш. 11 души вкара. Видяхме там, че един е освободен вчера в новините. Това знак за какво е? Хваща властта и това е. Това е знак, че пипа здраво. Това е знак, че взема цялата власт. Той е млад човек, 32 годишен. Наследника, говорим. Да, среща беше с краля, сега това е наследника. Да, това е наследника. Всички гледат към наследника вече. Можем само да се надяваме, че всъщност Саудитска Арабия има съвсем отскоро, от преди 20 на години има писмена конституция. Тя няма демократични институции. Има някаква форма на местно самоуправление, но няма демократични институции, няма дори имитация на такива институции. Да. Това, което е добре всички ние като Запад, като световна демокрация да внушаваме и да
да прокарваме в Саудитска Арабия, наистина е демократизация на тази страна, защото това е ключа към доброто развитие. А иначе това, че днес имат много петрол и са богати заради този петрол, това е добре за всяка една държава, обаче петрола не е нещо, което може да бъде завинаги. Важно е в какво ще инвестират тия пари. Доколкото виждаме, те в момента имат много сериозен интерес в инвестиции в областта на технологиите. И това е мъдро, защото петрола има своята изчерпаемост, а нещо повече, може би не е изключено и съвсем скоро да бъдат открити други източници на енергоисточници, които не разчитат на петрол, така че и преди да е изчерпан петрола, той да стане не така ценен и интересен. Какви източници? С една дума само. Различни източници, не говоря за фотоволтаици в случая, има нови технологии, не искам да навлизам сега на края на разговора в тази тема, но има какво да се направи в тази област и се прави. Много благодаря. Соломон Пасини беше на гости. Ние продължаваме с новините и Богомил сега.